знамения. Един кораб под хоризонта разлиства морето. Изгладнели гларуси кръжат над солниците и описват елипси за слон, за черната сол и за бялата преди есенните дъждове. Като стели, откъртени от небесната гробница, две отлъчени птици падат с елегичен писък на половин метър от терасата. Върху колите и паркинга се раздробява на каменни срички един мъртъв вече език. Стипчив прах обгръща увиди. Но е прекалено късно сетивата ми да събират изсипващите се знамения. Късно е да ги гадаят. Нямаме в сияните страници от пяна, които заливат бреговете на паралелните ни самоти. Не съм върху тази тераса, нито над покривите, защото стигнах сърцето на мъжа и се отдалечих от себе си. Изживях много пъти Бога с душата на мъжа и се прибрах в себе си. Сега е следобеден покой. Гледам хоризонта, който не се премества с години, и чакам хвърлените в пространството думи да се върнат при мен като ябълков цвят или болка, за да ги погаля и да ги пусна в себе си. Сега ти пиша. Не търся знаци по повърхността на водите, когато ти си в Сет, а аз в Крим. В зоната на любовта не е нужен език. Но ти не четеш кирилица.